Така става хора, аз съм Умлемат 12 и ще играем League of Legends и сега съм с Катерина. Виж то скин на Ноктурн кафелот. Да, бе. И това е един мой приятел и сега ще играем двамата топ. Така малко тролваме, защото чекайте си направо. Дявол да му помогнем на топ. За бур. Да. И тролваме малко, защото писнани цял ден. Да освободим напрежението за релакс. Искам да му видя това Етернум Ноктурн. Трябва да го видя в момента. Кое да видиш? На Ноктурн, това последния скин. Легендарния. Етернума. М. Първата много яка, някаква такава изстрелва, все едно някаква топка. Не е Аз ръка. искам пак да го пусна в фри, защото последния път. Мисъл, не, нали знаеш то как изстрелва ръка? Да. Етернум Ноктурн изстрелва едно такова като топка. М. То ли ще е соло, бе? Никой не ги карал да има джингъл, така че... Това Зикс ли? Тук къде си? Виж под него кой е. Да, бе. То на това, на Касадин, ако си забелязал, пак така става. Те всички са Void. Да, бе, ама смисъл. Майче на други скинови няма, да, но... Все едно. То с... Чакай сега да видим кой ще е срещу нас, защото... Ако лулото просто няма... Неделето. Стига Ама да е... въпроса... да. Кой ти казах, че е ни далето? Добре, че е ни далето. Да. Определено. На билики си. Ай! Сега ще ми мятат тъпи копия. Това най-помразя. Трябваше с Мундо аз да им мятам баби. Много обичам ги трогвам с тази брада. Как любимия ми герой ще аз срещу мен и ще ми мята тъпи копия. Така, взимам си шампо и гледай като ме нападат, така да съм до тебе. Ти да си до мен, бе. Не. Стига е! Седом. Стой и зад миньоните. Рекаваш ли са? Ти можеш на миньони да се шампуваш. Знам, бе, ама тук няма миньони, като са направи. Да, се мъчи да му оцели. Ма това не съм аз. Аз никакъв демидж не правим и другото. Защото са четвърти, пети в листата на първата. Хита има 42 абилити. Просин зал, това ми скочи на кула. Абе, и аз ми първа, бе. Аз съм първи лева. Айде пак се обърни. Вече съм втори. Да, не. Айде, връщай се пак. Махни се оттам, ще убий. Няма стане. Аз срещу неделя повече няма да игра. Така преди да влезем в бушика ти удриш ли? Да бе, то... Не се смей, гадно. Най-обичам да избягвам примерно на Кейтлин, това Piltover, Enforcer, на Нидалито с това с Вейн. Яла, бе. Яла. Почни сина. Пък. Игнайта ма довърши. Добре, убил го. Ме рефрешнаха ми се магийките и викам, дай да го убия, ама то...
Вар да взема ли? Можеш да вземеш. Аз първо ще си взема... Аре, и малко кобички. А Те ти нямат кобички? никакъв джингъл, като гледам. Няма. Ти Пак ли кобички? в този буш да го слагам? Е тук. Не. Каза евентуален ганг от Синдрата, ама... Този Икс як фарм изважда. Сега ще ми мята копия. Аха, не мога цели. Сложи лад. Спасна, спасима. Яла бе, човек, тук стой на края на бъщето. Ако искаш и можеш пак в бъша, ама гледай да си накрая, защото Да дръпна ли си? Кажи ми кога. Да. Те па, що ни бягат от тебе? Бях му пуснал игнайт. Кале. Ти пък, от колко ренж го поставя той игнайт, човек. Не го ползвам. Малко като полшеници. Няма по-близо да ще те дръпна, бе. Ха-ха. Виж обаче как си ги направили половината магии да ни се видят, половината работи да ни се видят. Ела бе. Аз Ако я дръпна до кула, ще я убием, обаче не знам кой ще умре от двамата. Ха-ха. Бро. и сега ще умра, защото яла. Опа, добре. Спокойно. Добре, че беше Зикс, защото яко се стъпи се като... Какъв беше там си. Тъй то джингъл ли тръгна? Защото като го гледам го няма никъв. Ял да помогнем по някаква случайност. Тази ще идва на веганство. Ако искаш, ти ще си на повече хъпа. Или пък, няма се усети. Да нападна Тръгвай. аз. Умри, бе! Така, браво. Аз получих парички, така че се. Много обичам да получавам пари. Манимейкър. И бутуши да си взема. Взема ли лартиле? Може. И бутуши да си взема. Magic Pen трябваше. Да няма пари още. Magic Penetration. Ай, следващия път, като се върна. Ай, не ми дръж сметка за първи айтем, който ще си взема, моля се. Пак ли ще е Frozen Mallet? Не. Кой? Black Cleaver. Може тогава. Не, защото Frozen Mallet път айтем. Frozen Mallet Вече ми омръзне човек на всеки герой. Вече ми е предпоследно. Така просто. И то не на всеки герой. Еми, да кажем, че не на всеки. На почти айди. Да. Гледай сега. Гледай сега така как ще хвърли копия. Чакай, тя да ни... Да си кажа репликата. Има мут. Къде да излезе това, бе? От буша. Нали ти викам, че половината магии вече си ги направили, все едно не мога да видиш. Много гадно. Такъв кулдаун има на това. Малък е, честно да ти кажа, зависи. Личи си. Не, малък е доста. И аз бягам такъв някакъв отчаяно към... Да ми тесни шутата. До турета, много е близо до турета. Няма да ма фаниш. Да си при мен такова. Тя ще си хвърли това тук.
Да. Сега, не знаят, че сме тук. Аре бе! Не ми френа в рейнджа. Аз Щях мога да... ги убия и двамата. Ама, Цял нас е рекава, сигурно. Докарай го при мен. А. чакай, няма ми ги бърш. Миньони. Няма ми бърш, това. Нема, става. И ти ме слушай. Ти ли Аз го не може ли да си пофарма? Не, бе, вижте се ме Един тапа. път на Twisted Fate Bluetooth, знаеш как му го стилнах с Мундо? Те си глас минам покрай оградата, хвърляме на Брадо и го взимам. И то се рейджва супер може. Че ще става, пак ще смята това дживилиенич. Ще седа за... Тя, аз така те гледам въобще пък не може. Няма да ми слагаш. Няма да ми слагаш крапчета. Аз взема да бе. Много съм прост. Нещо много... така ма дразни. Като са някакви лъкърчета. Най-мазния лъкър. Турата, то буш в рейнджа на турата ли? Не. Не са навидели. Мисъл, майче могат да навидят ако влезе. Ако за това говориш. Ксин може да дойде, но... Той пък син, като го гледам, половината игра го играва пък. Може да не е добър с него, което ще му облегчи много, че ми е знаеш кой гадна контра. Дало дразнището. Вече го осъзнавам, когато само пъляш. Има и по-дразнищи, на Мундо таковата е по-дразнищо. Да, бе, да. Само да дойде тук пред мен и ще я дръпна. На Мундо, обаче на Мундо ни ти го такова. Мундо не ти къби половин такъпа, както аз правих. Да, ама срещу танкове знаеш какво е яко. Аз с Мундо последния път, като играх с него, така ма фиднаха. Влизам им в базата на трима, че се обикарам около тях. Влизам едно в едно на Фис, Гарет. Сундра. Ейгата. Аз с Мунда един път, колко? 12-0. Уне се чудиха къде са. Мах се. И бих си. Какво демидж е? Умре ти, бе! Умри, бе! Умри, бе! Умри! Умри! Аз пък викам си умри. Оле, так те гледам долу, луто фрикил направо. Браво. Така следва... Имаш предвид фристил. Зависи. Тим да пробвам. Стоиш. Тя умря. Тим да направя първия със стил. Къса мастера. Не, чакай, бе, ти вече си го направил. Имам кил. Аз съм пък 7-1. Много добре. Аз трябва да пробвам Дариус мид да го играм. Чакай, що се страхувам от тази Нидали, вече? Тя не мога ми спрела, значи означава, че не може да ме убие. Няма пък да ме учиш. Няма. Синздалто нещо се завърна в играта. Синдра. Така, яла си гори. Не, бе, аз съм за Синдра. Не можеш да отиваш за герой, където аз отивам. Нали смащаш логи? Оле, виша, бе! Плашна ли, бе? Да. Оле, не.
ще вземеш. Няма. Аз докато стигна до нея. The fuck? Аре пак. Купия меч такова. Моето любими герой, че е тука. Не знам как нима жал, като го убивам. Взимам си Magic Resist хищник. Турата ще ме убие или това ще си пусне подпис. Мани се ще уби. Мен ли цъфна, бе? Си нещо мигнах. То се усети, че идвам. Моля, че сам да ни тук. Защото си се мина малко кръв. Така. Опа. Значи за Ксин ще ми трябва бая армор, че с първата много лесно мога ме източа. Миналата игра, дето ми направи 1400. Оле, аз на Ксин му взимам Last Whisper и Black Cleaver и като се стакнат двата, аз играх едно в едно с Никито. Той с Гарен имаше 400 армор и все едно нямаше армор. С първата. Супер, какво? А пък и открих много яка айтем комбинация. Когато играеш, примерно на Dominion. Или... Да, Dominion. Дали знаеш ентропито? Да. Ентропи и Frozen Mallet. Дед пасивките словат ли, бе? Да, ентропито ти дава 70 демидж и 200 хп, Frozen Mallet ти дава 700 хп и 30 демидж. Аре, и турите ли ми ще ме стилни же? То па, защото дава някакъв бонус. Пари дава. На целия тим. Троня, докара я при мен. И хора пъгна ми лигата и ме убиха и ми излена от играта даже. И сега трябва да си го връщам на Miss Fortune. Човек, знам, че като записвам не трябва да излизам и пак чух някакъв Реконектна се. някакъв от скайпа. Още не, бе, ама сега. Някакъв от скайпа чух и... имам пари. За... Miss Fortune, сега ще видите. Ние имаме спрялата, значи е пестилна срещу и животното Катарина. Чакай. Първо е Синдалто и тогава. И Ноктор, нали умря с тебе? Ама аз не умрях. Това се жертва. Заради мен. Той се жертва ми. Ще взема трапа. Така. Тогава какво мрънкаш, като той е умрял? Отво, ние зрял имаме. Да. Без метапник. Не. Сечих се, че беше някакъв набот, ама. Аз Синдра какви гадни магийки има с тези сфери. О, много добре. Той е... Miss Fortune. Ай сега е лулуто. Аре да. Но, ей! Аре стига бе! Стига, бе, мамичката ти. Чуди се откъде им този стълба. Видях, че съм отгоре. Добре, бе, мръдни надолу, бе. Няма си пускам лута. Няма смисъл да го. Разбира се! Ще умра. Чакай! Това глупост направиш, човек. Мислих, че ще ми прати, мислих, че ще ми хвърли копия и затова се бакнах и после се усети. Те ми тъпти и прави някой път, ама... То за какво ни тръгна да ме убива? Чакай, за какво беше? Това бързо. Та ще беше в
Sugar Farm. Аз ще имам малко джунгъл. Хм? Ще имам малко джунгъл, че ми трябват пари. Добре. О, AP Ration на това бе. На мастерите, нали го нърфнаха. Направили се го като на Катарина. 2. В смисъл... Да, те даваха апдейти на Олаф, на Шако, на Мастери. Да, бе, знам. Това, нали пише, че триничето... Чакай бе, аз за триничето ли ти говорих? Или за някакъв друг айтъм? За никой не ми говори. Така, умре. Защото му преди малко. А ти идваш и обираш киловете. Бе. О, да, защото пък аз... Ни далито ми кажи пък кога някой я е почвал в нея. Това е някакъв супер мощен мувмент спи. Аре слоуния, бе. Как да е слони, бе, човек? Няма ни. Така, фер. Да, до кулата. Магелей. Ще се пробвам да дръпна някой, само че има малко кулдаун. Махни са. Махни се, че го усещам гадно нещо. Давай нагоре, давай. Измени. И те ако се усетят, сега ще дойдат към нас, ама не. Мис Форчън! Умри, бе! Това за какво ме гони? Яла ти тука, бе! Яй, ма... И взеха ми го. Не ти ми го взеха, бе, ама се не. Аз имам пари, бе. А лошо ще става, като се дъвам. Заради... Синдра, виж как са фиднала. Пет. Майко, аз няма да насигна скоро. Говоря за дядите. Ма, получайте ми от теб. Да, безсмислени айтеми. Първи айтъм пък е 300 голд горе-долу. Какво ти казах, като съм сдарил все победи, виждам. Не, като си издаря с повечето игри си играл с мен. Така че... Кар че тази игра нещо не мога да направя кил. Умри, бе! Така... Дай да бягаме. Виждал ли си ма как стилвам Блу с Дариус? Това от Тис Блиц, дет ми го показа и реших с Дариус да правя. Луто нещо се пробваше да направи да ялото кратка. Да си взема ли спел вам? Само ред не мога да стилна, защото по-далеч от стената. Ако идиш на точно място, става, да, ама та ще ми пусне и ще взема да умра. Чай да видя точно къде. Може да се вземе човек. Или те знам. Не знам. И път за мен махи съм... Не съм маха или какво си се след. Да ти хелпна ли? Няма че го взема. Без да исках ще се пусна първата. А втората да имаш късмет. Стой, Силнята! стой. Да. Double kill like a boss. Сега е трипъл направо. Няма да съм толкова бърз. Ще не най-много да не е официална трипъл. То ще уби. Кой така? Даже асист... Браво. О, да. О, не. Даже асист не получих. Ганяри. Виж си статовете, после ми говори с дет не си получил асист. Някой пита ли те за статовете сега? Трябва да получавам поне кил до няма. Връщам се да си взема това хедж към блейда. Че
трябва малко спел. Не, ще си взема още 2 кила. Драги обим преди да се аренда. Ще те... О, усети как щях да умра. Защото За вече няколко секунди. събирам за Фьора. Ти си мислиш, че мама убиеш? Не, грешно мисля. Или може и Ноктурн да взема. Честно казано. Елате, жертвата е тук. Имам улта, ма съм на малко къпа. Не мисля да скачам. Това мога да убиеш някой. Той имаше ме убият, аз нищо. Това беше най-гадното. Аз тям да си го върна на Синдра. Аз кога станах легендари, бе, много бързо. Синчо, липсваше ми. Гледай се как Син бяга от мен. Да, те трима. Няма да избега. Ето тук ще дойда. Някой ако се покаже. Значи, те имат 4 начина горе-долу да ми спъркат. Сам ли ще му оставите, бе? Яла, бе? Ни да идва. Мати са. Дай да килним драко на всяка ми се махне това. Кой първо ще убием? За тях ли говориш? Не знам. Чакай да дойда до тебе. Ах! Как седи там? Някой ми трябва за шъмпо. Давай надолу, надолу, надолу. Махни надолу. Мерси. Но съм тъп. За какво само си уействам? Давай пак шофер. Точно ми се презареди, човек. Карай. Има ли някой на малко кръв? Синдра на малко кръв. И Нидалито даже не умря. Да. Те всички са отрицателен статус. Те че тази ще вземе си направи лута. Кой? Синдра. Да. Да, ако си направи 3 бомбички и после и това. Много време искам, обаче прави супер много демидж. Да, бе, наистина нагадно. Ако са с 3 бомбички, леко това. Не му цели. Ти ще и те чути и половината кръв. Горе-долу. Нидалито сега ще умре. Тя си го просише. Заради не умрях. Виж миньона какво е прави. Оле, не. Трипъл. Ети ми е квадрата. Това е да ти попречи да направиш майна. Орчан. Ксин. Тъпа всички бягат от мен. Те бягат от мен. Грешки си. Направих кил. Харесвам, когато те бомбички не са майнали. Как бягат? Няма ма баниш. То се плашна. Много добре. Аз се подготвя за лута, мама. Сигурно. Ама, честно казано, тя докато си успей да си такова. Така. За какво лутнах и аз не знам. Трансмагилей. Турята до фонтана му. Аз па нищо не мога да направя, чакам се за 10 секунди.
Още един кил. А, така. Ти на Ренгър къв билд му правиш. Вече не помня. Ма става просто с атак демиш ли го? Така. Но съм добре. И това беше, хора. Малко ги разтъках с Катарина и очаквайте следващия епизод скоро. Може би на ХНС.